Аз съм Владимир Уручев, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Владимир Уручев е ядрен инженер. Повече от 25 години работи в АЕЦ Козлодуй. През 2007 и през 2009 година е избран за евродепутат от листата на ГЕРБ. Член е на Комисията по промишленост, изследвания и енергетика в Европейския парламент. През годините в Европейския парламент личната ми кауза бе компенсирането на страната ни заради принудителното и преждевременно спиране на 4 блока в АЕЦ Козлодуй. И това се случи. Европейския съюз отпусна 600 милиона евро за българската енергетика. Работих с хъс за подобряване на енергийната ефективност, от която България има най-голяма нужда заради последното си място в Европейския съюз по този показател. Удовлетворен съм, че се запази възможността за изпращане на отработено ядрено гориво извън Европа, което изцяло съответства на националните ни планове и интереси. Каузата ми за следващия парламент е засилване на общите енергийни политики за постигане на Европейския енергиен съюз, който да ни осигури пълна независимост. Ще работя за ускорено завършване на енергийните връзки между държавите членки и осигуряване на европейски пари за възобновяема енергия. Гласувайте, защото със своя глас ще определите дали Европа да стане по-силна и по-обединена. Гласувайте за ГЕРБ, защото всеки ден управление на това правителство ни отдалечава от Европа. България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.